доколко мога да преобразя тялото си за една седмица. Вложих даже над 7 дена тук до сега, които тренирам колкото мога повече и ям колкото може по-малко калории, да може да имаме по-чиста мускулна маса. Това, което в момента ще видите пред екраните, би трябвало да е първият ден Body Progression или даже преди да почнем. Това е един ден, т.е. деня, в който съм замислил да започна всичко. Още рано да окавам това, но ако искате да гледате още такива тип видеа, защото имам доста други идеи, които са свързани с стрит фитнеса, нека да разраснем този канал. Моля ви се. Първият ден ми се искаше просто да не съществува. Заради това, което в момента ще видите пред екрана си. Карай, въпреки всичко това, направихме тренировката си както трябва. Почти няма кадри от тренировката, то няма почти за никой ден кадри от тренировката, освен за 5 или 6, не съм сигурен кой беше. По-напред ще видите, там става доста по-интересно. Но първият ден, в крайна сметка, приключих с мисля, че 2200-2300 калории. Което пак не е зле, означава, че следващите дни трябва да ям по-малко примерно, за да компенсирам това. Тъпото е, че не си записвах никъде кой ден колко калории съм изял, само смятах за деня и просто чистих калкулатора и това е. Долу-горе имам на представа за колко калории става на просто почти всеки ден, долу-горе ги помня все още. Втория ден има до някъде някаква промяна. В рамките на деня изярахме около 1600 калории, което е една промяна за разлика от миналия ден. Не ядахме мазни бургери, хранихме се доста по-често. И реших от този ден напреде да пробваме това, да закусаме с мюсли. Не знам точно откъде ми дойде тази идея, някак си така го реших. Естествено тренирахме както трябва и така нататък. Интересно за третия ден е, че реших да сметна колко точно калории реално изпивам чрез сутрешното си кафе. Тъй като аз пия експресо, което е едно от най-ниско калоричните кафета, мисля, че беше 200 мл кафе, 2 калории, което е много ниско. Обаче аз добавям захар и мляко. Захара и млякото просто качват супер много. И в крайна сметка изядах, че изпивам около 70 калории. Мерих на кантара колко мляко слагам, колко захар слагам и колко калории е всъщност тия грамажи. Преди си мислех, че пия по 300 калории от кафето. Аз реално съм пил около 70 и доста лошо ми изяха сметките тогава. Като за деня естествено правихме отново тренировката. Този път реших малко по-дълга тренировка да се направя, т.е. с повече повторения, повече серии, знаете. Калориите за деня отново бяха към 1600. Няма нищо сериозно. Закусвах отново с мюсли, вечерях пиле с ориз и на обяд тогава бях на училище, ядах оризовка. Ден 4 е буквално най-безинтересният ден. Плюс това го удреме доста на кръг там. От сутринта още кафето ми се разлива, след което отивам да се прави кафе. Машината не е чистена, няма вода. Почна да тече от някъде машината и мазал. Оправих всичко, направих си кафето и продължихме към деня. Като за целия ден изярах към 2000 калории и тренировката беше абсолютно същата като миналия ден. Този път нямаме надграждане. Окей. Ден 5 го изкарахме доста добре. Като почнахме с сутрешна тренировка, ядахме отново дневното ни мюсли, отирахме на лостове и научихме това. Би трябвало да го видите или в този кадър, или в малко по-напред. Общо за деня изярахме 2000 калории. Като цяло и до вечерта успях да направя повече повторения, повече серии от всичко, което бяхме направили в миналите 1 или 2 дена. И съм доста доволен от ден 5. Но идва и по-добро. И стигнахме до най-бруталния от всичките дни буквално. Или поне според личното ми мнение. Ден 6 отново направихме естествено нашата закуска от мюсли. Този път имам повече кадри от това как я правя. Отново след закуска и след даскал накратко отивам на лостове. Там постигам това, което по-скоро не съм очаквал да постигна скоро време, но някакси кофички с пляскания получиха ми се. Задна везна успях да направя, което също ми се получи и съм много доволен за това. И за задната везна обаче нямаме клип, но имаме снимки. Пробвах предна везна, успях само с един крак и в крайна сметка направих нещо като опит за фристайл. Далеч съм от истината, но продължаваме напред. И също така изярахме 2 мюслита. Тук е момента, в който ще ви спра и ще ви помоля за нещо. Тези клипове буквално ги качвам в моя тренинг Instagram профил, затова може да ме последите там и да виждате доста по-често такива клипове. Другото, което може да ме последите в главния ми профил, много съм благодарен. Естествено да се абонирате за канала, да харесате и да коментирате, ако до сега ви е харесал. И до края на деня изярахме само 1400 калории. Целият ден 1400 калории. Това е много малко. Може би звучи екстремно малко лошо за мене. Като самото предизвикателство не мисля, че е била някаква пропуска, нещо лошо.
Окей, стигнахме до 7-я ден, най-накрая. Сме деня, в който ще покажа body progression, т.е. дали има резултат. Аз съм много убеден, че има резултат. Поне в подкожната мазнина успяхме да намалим. Успях да увелича силата си. Определено имам доста повече сила от началото. Факта, че всеки ден почти всеки ден качвах малко повече, така да се насилвам да тренирам, т.е. да правя повече повторения, повече серии от всичко. И изградихме крака. Нещо, което преди не правех, да изграждам крака. Стигна се вече до последното мюсли, последното кафе. Поне това е за този клип. Мюслито буквално не свърши, но кафето не. Време е да направя body progression. Но преди body progression, покажа тренировката, която до сега карах. Като резултат виждаме доста по-изчистени оформени ръце, поне според мене. Корема определено е много по-изчистен. Може да се каже, че имаме 8 почки или повече. Това нещо наречено викът или не знам как му е другото наименование. Най-накрая го изкарах, да, факт, преди го нямах. И краката също, вече ги имаме, като цялостно е това. Надявам се да ви хареса до сега клипа. Естествено, ако сте, абонирайте се. Нямаме клипове, това ще е първият клип. И ще се видим скоро. Имам много идеи с още няколко момчета, свързани с стрит фитнес, които много по-интересни от това, което в момента гледате. Така че да, абонирайте се да не изпуснете тези клипове. Обещавам нещо добро там.